Уважаеми зрители, връщаме се отново в студиото и при нас е вече следващият ни събеседник. Убеден съм, както ще видите на екраните, при нас вече е професор Нина Дилгерова. Много благодарим, професор Дилгерова, че отново сте при нас. Както винаги казвам, много благодаря за поканата, защото тук е удоволствие човек да комуникира, да коментира и да анализира процеси, които са актуални, но когато има адекватно насрещна визия с адекватно мислене и поведение и търпение да слуша, това е удоволствие за мен да бъда тук и да говоря с вас. За нас също винаги е удоволствие, както разбира се и за нашите зрители, да чуем това, което имате да кажете, защото вие сте от хората, които имате какво да кажете. И тук това е принципа, да дадем точно тази възможност, за да преценят и нашите зрители в сложното, объркано, изпълнено с манипулация и пропаганда време, в което сега живеем. Много са темите, по които ми се иска да започнем да говорим, но ми направи впечатление, че вас така ви впечатли и обърнахте своето внимание към предходния разговор. Говорихме тук за различни методики, чрез които могат да се придобиват знания. Какво е вашето мнение по този въпрос? Аз бях приятно изненадана, че основната тема беше за менталната аритметика. Много съм доволна, че се поставя акцент върху развитието на малките деца като образование, като подход, като метод за мислене. И както колегата каза, от 4 години започват да учат по този начин, което е прекрасно. И аз се зарадвах, защото пък от месец и половина, така случайно, но случайни неща в този живот няма, се ангажирах с една невероятна инициатива на наши българи, живеещи в Лондон от 10-12 години. Запознаха ме и вече на крайния етап преди издаването на един страхотен исторически сборник по математика за 2-3 и 4 клас. Аз затова се изненадах, когато чух за менталната аритметика, защото там се говори за методи и за начин на мислене. А тук това, което е най-интересното, че чрез примери, исторически примери, примери от нашата история, българската история, се създават такива хубави задачки за плюс, минус, умножение, деление. Ще ви кажа нещо, което за мен се превърна в класика. Има и страшно много други примери. Те там българите са си го създали. Ние с един колега редактирахме текста, направихме го да отговаря на проблем на хронологичния подход, за да се знае все пак, че започваме да кажем от 680-81 година. Има примери даже и от началото на 21 век. И в общи линии един пример ще ви дам, за да се види как се съчетава история с, в случая става въпрос със събиране. Българската армия на Симеон Велики на 20 август 1917 година побеждава византийската армия. В българските военни части е имало и една конница от 500 души. И тази конница е имала много сериозна роля в победата над византийците. И в всеки един от конниците, в дисагите си, да използвам по-съвремени термини, има по 4 резервни подкови. Колко са общо подковите, които тези 500 конника са имали в своите дисаги? И ето виждате, умножаваме 500 по 4, получава се 1000, обаче покрай това нещо детето запомня, че имало събитие, имало е победа, имало е България. А според мен това е един много важен момент, тъй като в това забързано ежедневие и в доста, така бих казала, нелицеприятните, не само за България, но и в световен план процеси, които се опитват да наложат зад колисието световното, е да се изтрие историческата памет, да се превърнат хората в своеобразни биороботи. Непрекъснато ни плашат с изкуствения интелект, който не бих казала от това, което съм говорила с и програмисти, и хора в IT-специалисти. Това е една реклама, която в повечето случаи дава възможност да плашат хората. Има толкова много неща, които трябва там да се довършват, разширяват. И в този контекст, това, което в момента правят нашите сънародници в чужбина, аз се гордея, че те в един момент отстрани, знаете, че нещата по-лесно се виждат, те създават една база, върху която
децата, които трябва да оформят своето самосъзнание, да придобият знания за историята на България, а България е велика, като държава, като история, като присъствие в световната история. Това дава възможност не само да се учат по-лесно, бих казала, тези четири форми на аритметиката, но и същевременно, както казваме, да ти е интересно, на тях ще им е интересно, ще могат да запомнят възлови дати и събития от нашата история. А когато човек в такава възраст получи тази база информационна в исторически план, това е гаранция, че след това много трудно могат да му промият мозъка и да му обяснят, че ти не си българин, ти си гражданин на света, космополит и където и да отидеш, ти трябва да работиш за света, а не за националните интереси, за своя народ. Така че в тази посока съм безкрайно благодарна на това, че чух гостенката преди мен и ми даде възможност в момента да направя един анонс, който изобщо нямах намерение, не влизаше в плановете на разговор, който ще водим с вас, че може да се представи, но случайни неща няма. Така че вероятно в началото на другата година вече този сборник, той ще бъде между впрочем илюстриран с картини на едно много талантливо, някъде около 10 или 12 годишно момиче, живеещо в Лондон, на образите на различните български ханове и царе. И в един момент всичко събрано на куп се оказва, че явно на време излиза един такъв интелектуален продукт на нашите българи, които мислят за това как бъдещето на децата да бъде гарантирано с историческите знания от миналото. Определено, ние благодарим. Определено, докато слушам това, което казвате, се замислям, че ще бъде много важно за управляващата ни каста да се възползва от този сборник и да научи за историческата роля на България. Може би това би внушило отговорност в тях. Знаете ли, това е скептик съм. Те не са сложени там, за да бъдат да работят за България. Те са сложени там, за да изпълняват чужди поръчки. Няма значение на коя външна империя е това нещо. Президентът Радев използва един термин. Аз от време на време се сещам за него и без да искам, няма как да не го повторя. Безродници. Не може да работиш пак в контекста на клишето защита на националните интереси, но когато наблюдаваме нещата, аз в 8-ми предпочитам да пускам чувството си за хумор в геометрична прогресия на 8-ми, когато Христо Иванов каза, че ще започне отново обсъждането, най-вече гласуването на промените в Конституцията. Всички професионалисти заявиха, че това, което се предлага, е едно недоносче, което е много опасно за българските интереси, но тук има някаква поръчка. И в случая се задава големия въпрос. Това, че в момента президента Радев е на тази позиция, това ли трябва да бъде мотивацията за конюнктурни промени на документ, който в общи линии вече не едно десетилетие е основния закон на държавата. И второ, професионализма на тези, които се занимават с тези проблеми, е много далеч от това, което може да се желае. Трето, което ми прави впечатление, че съзнателно, както в България, така и в европейски и световен план, категорично всеки следващ представител на политически елит, национален, европейски или глобален, е на много по-ниско интелектуално и познавателно ниво от тези, които са били преди него. А за мен, за голямо съжаление, състава на сегашния парламент е своеобразна еманация именно на този негативен процес. Но аз съм историк, с много други в контекста на историята и на съвременността проблеми се занимавам, но историята е дала възможност за нещо много важно, което пак е оптимизъм. Всяко начало има край. Така че аз смятам, че край на това безумие, което се опитват да наложат в контекста на фразата «Поставя се началото на новия световен ред». Ако новия световен ред ще бъде чрез дигитализацията, виртуалното робство и такива представителни интелектуални недоносчета, не благодаря. Ние имаме не само нашия народ, но и всички други
хора по света, народа искам да кажа по света, имат своята достойна история, имат своите достойни представители, с които се гордеят. А ние сме от малцината богоизбрани, имам предвид българския народ, които в миналото, а и сега непрекъснато даваме доказателства, че промените в историята, говорим с дългосрочни цели, се извършват от българи. Никой не отрича, че във всяко едно българско, във всяко, извинете, откритие в световен план, има българска следа, която поставя точката над И. Даже и в този виртуален свят, в който живеем, всички казват, че българина Джон Атанасов е поставил началото на компютрите. А и ако започнем да изреждаме, няма да ни стигне не само сегашното, но и следващите дни време, а и предаването, за да може да уточним мястото и ролята на българите в световната история. Така че в тази посока ще дойде край на това нещо, на този процес, защото той е безперспективен. Казват, няма алтернатива. В момента една фраза ми се появи в главата, че няма алтернатива на ППДБ, на ГЕРБ, на в случая Пеевски, като представител на ДПС, много активно се опитва да доказва, че той е всичко, всички останали са нищо и той може да оправи нещата. Когато един човек започна да говори, изпълнен с идеята, че той е център на Вселената и че след него е потоп, това означава, че трябва да отиде малко да провери диагностика, да му направят и съответно да се разбере дали това е поръчка, която той в контекста на своите интелектуални и психически възможности не може да го направи, но е принуден. И затова ние слушаме такива императивни от време на... Какво? Почти всеки ден вече слушаме императивния тон. Трябва незабавно, веднага, съжалявам, но кой си ти? В общи линии, когато коментираме и българския политически живот, трябва да си има предвид, че в момента всичко е поставено на едни много бесни обороти, защото той не само в България, навсякъде, ако човек се остави да бъде жертва на виртуалното пространство, информационния поток, се оказва, че 90% е една негативна информация, която поставя човек в ситуацията на безнадежност. Когато подобна ситуация се създава, тя е съзнателно формирана, формулирана и се реализира, това означава идеята е да се страхуваш, да не можеш да мислиш, защото страха парализира и да се превърнеш в... Не искам никого да обиждам, просто моделът е такъв. Да се превърнеш в една овца, която безропотно върви на заколение. Може би това е идеята. Аз съм убедена, че както в България, така и по света има много повече мислещи, интелигентни и адекватни хора. И да се поставят народите, обществата под знака на разрушението, на страха и на безнадежността, което води и до депресия, това е целенасочена политика с идеята на управляващите след мен и потоп. Спомням си, периодично си спомням ключовата фраза на Кирил Петков от записите, които изтекоха. Как ние тук каквото трябва ще направим, пък след това ще отидем да си живеем на островите. Обаче проблема на такива хора, така наречените, ще използвам пак този приличен израз космополити, те не могат да разберат, че когато са те посочили и назначили и си казали, че ще можеш да откраднеш безнаказано страшно много пари, освен че ще трябва да дадеш и на тези, които са те поставили, проблема е, че действието на кражбата изобщо не ти, и послушанието изобщо не ти гарантира, че ще излезеш безнаказано, ще си запазиш парите и ще постигнеш тази измамна цел, която си поставил. Брутално цинично изказване беше наистина това с островите. Не знам дали си дават сметка, че и в Белене има острови и тогава нещата стават. Това е хубаво сравнение. Благодаря. Както казвам, нали мога да ви плагиатствам, аз обикновено казвам, че не е моя идеята, но това е много хубаво сравнение, защото в момента те живеят в своя иллюзорен свят, където действително безнаказаност няма. Видяхте ли последното решение, как в Народното събрание ГЕРБ и ДПС неутрализираха създаването на комисия, която да разгледа опитите на Кирил Петков
мисля, че и на Божанков, ако не ме лъжа паметта, да ракетират министъра на електронното управление. Божанов, да, извинете, благодаря. Да ракетират министъра на електронното управление. Край няма. Брутална корупционна афера за над 400, а първоначално се говореше за 620 милиона. Точно така. Което означава, че да, безнаказано е. Но безнаказаността винаги има време, когато приключва. Защото това непрекъснато моята теза е, че това, което се случва тук и което се опитва да ни го представя като даденост без алтернатива и безкрайно, тези, които се стараят в тази посока да говорят, за сега не са направили нещо, което да приемам, че е с такива безкрайни последствия в стратегически план, не могат да разберат, че нещата не се решават тук, решават се извън България. Даже бих казала извън Европа, защото ключовите събития, които в момента са представителна извадка на процеса на промяна в света, защото промяна ще има, това е украинския казус и израелския казус. Даже бих искала да кажа нещо, което преди два дни направих едно такова сравнение за себе си, искам да го споделя. Използвам терминологията на информационната пропаганда. Руската инвазия доведе до една много тежка ситуация за Украина, зад която стои Обединения Запад и САЩ, която е жертва на тази наглост, на тази политика и на това разрушение. Започна ли обратното броене за Украина в този ред? Само за момент искам да направя сравнението и ще ви кажа каква е моята теза по този въпрос. 7 октомври Хамас нападна, уби се 1400 души, поне такива са официалните данни, и някъде към 240 заложника взе. Числата са относително понятия, защото ни ги поднасят, но ние не сме броили нито едното, нито другото. В резултат на което Израел започна една масирана, смазваща по своите размери нечовешка, използват и думата геноцид, атака срещу Хамас, и вече говори се за 10-12 хиляди убити. Да, искам да направя следното сравнение. И Украина, и Израел са обектите на създаването на казуса. Украинския случай, израелски или да, казус. Обаче какво се оказва? Че както Украина, така и Израел показват много сериозни фашизоидни форми на поведение по отношение на риторика, по отношение на действия, по отношение на резултати спрямо жертвите както в Украина, така и в Газа. И когато говорим за обратното броене, да, обратното броене започна. Даже за мен е, действително ще повторя фразата, предпочитам да пускам чувството си за хумор, геометрична прогресия. Видяхте ли какъв цирк стана със срещата на ОССЕ в Скопие? Там беше нещо, което е пак показателно в контекста на темата, която коментираме с вас. Ние за пореден път се изложихме. И защо трябваше да се обяснява на Мария Габриел, на вице-премиера, министър на външните работи, да говоря позициране на премиера и на министъра на правосъдието? Защо трябваше да излиза Мария Захарова да обяснява с точки от съответните документи, свързани с разрешение сухопътно, въздушно, морско пространство на акватории, които имат право да прелита даден самолет. Ние разрешихме. След това, тъй като се опитваме да бъдем по-големи от папата, спомня си Мария Габриел, когато в Брюксел, мисля, че излезе гордо с изявлението си, да, ние ги пуснахме, но казахме, че не трябва на борда да бъдат хора, които са с европейски санкции, в резултат на което самолета се мина през Турция, Гърция и отиде в Северна Македония, но остава един неприятен привкус за това какво поведение имат нашите политици, защото те действително са евроатлантически талибани и слушат своите си господари, обаче те забравят нещо друго. Това е една конюнктура, която в близките месеци коренно ще се промени
И тогава задавам въпроса, сега както обясняват, да, ние искаме да запазим Европа, ние сме за Украина. Да, вярно, че дадохме всички бръкми, всички така машини за скраб, както преди седмица слушах, нали, Народното събрание пак за решение за БТР-ите да ги даваме в Украина. Излезе информация, че там украинските войски ги използват като таксита, което означава, че ние не правим подарък, който да е в полза на украинската армия, на каузата на Киев, а ние просто се освобождаваме. Но за сметка на това пък ще увеличим броя на хартиената си армия, която ще бъде свързана с това, че вчера се взе решение, мисля, че 2 милиарда и 400 милиона долара ще купуваме Стайкерите, точно така. Брутално нарушение, тъй като имаше едно решение на парламента от 2018, там бюджета беше определен от 1 млрд. 200 млн. лв. Точно така, ама ние тогава, нали, спомните за какво дадохме? За F-16 и дадохме, мисля, че 2 милиарда или 1,5 млрд. Да ви кажа честно, каквито и милиарди да използваме като числа, те са абсурдни, защото да, действително, Тръмп, американски президент, 18-та година каза, идвайки в Европа и размаха пръст на държавите членки на НАТО, трябва да направите 2% от брутния вътрешен продукт, средствата, които трябва да използвате за въоръжение. Ами ние тогава се похвалихме, че нашите са били 3%, защото тогава дадохме парите за F-16, но и F-16 25-та година, тези, които сега пак даваме милиардите, също 25-та година. Но знаете ли... Така да се пак оставя процента, че ви прекъсвам. Абсурдно да даваме 2 милиарда и наистина 400 милиона за нещо, което гърми с по-бързо от пуканки в Украина. Аз не разбирам, това е... Това се нарича колония. На нас ни казват какво да правим. И аз затова ви казах, че в парламента стоят много послушни. 98% незнаещи. 2% ги оставям на тези, които втори или трети мандат са депутати. В обща линия малко ли много са в час. С това какви трябва да са процедурите и какво да се прави. Обаче от тях в момента нищо не зависи. Показват ни един, знаете ли, аз се обиждам като... Гордея се, че съм българка, но се обиждам, че ми правят на такова ниско интелектуално ниво спектакъл. Защото това е спектакъл. Омръзна ми да повтарям, нека да не слушаме, да гледаме какво правят. Какви резултати има? В момента вие да ми кажете някакъв резултат от май месец насам? Предимно сериозно разходване на народни пари. Друго не, продължават да искат още. Искам да видя, другата година, надявам се, това правителство и този елит да го няма, но другата година, когато се прави бюджета след една година, искам да видя Асен Василев как ще направи отново опит да продава държавна земя. Тази година, добре, че излезе министър на земеделието да обяви, че той искал да се продават 7 милиона квадратни километра. Мисля, че така беше темата. Да, 20% от държавната обработваема земя. Обаче пък за сметка на това, вчера или днес излезе информация, как в Бургас или около Бургас също имал някакъв рапиращ проект за фотоволтаична система върху много солидна, също така обработваема земя. Не мога да разбера в качеството на какво ти продаваш нещо, което не е твое. И в този контекст Асен Василев смята, че и другата година ще бъде министър на финансите. Денков или пък Габриел, или който и да е там, също са застинали в своите мечти, че това, което сега ще бъде вечно. Много съжалявам, няма да е така. Защото другата година това, което ще предопредели до голяма степен процесите, това на практика е свързано с изборите в Русия и в Щатите. Даже бих казала изборите в Тайван. Но по принцип, преди няколко седмици, когато беше срещата в Сан-Франциско, всички очакваха на АТИС, Азиатско-Тихоокеанското економическо сътрудничество, първа среща на Си Цзинпин с Джо Байден. Беше ли американска... провал? Да. Гледаме резултатите. Същото, между прочим, и за ОССЕ. Не завърших фразата по отношение на ОССЕ. Ние направихме за пореден път тези, които са сложени и са далече от компетентността, а и не мога да разбера какъв има екипа. Няма ли кой да му обясни, че има закони, които не могат да се променят, но какво се случи? В ОССЕ на среща в Скопие кои не отидоха? Колебо, разбира се, който беше казал, че ще отиде, но не отиде. Разбира се, при балтийските държави, които също според мен са
стъпили на, на спиралата на забвението и на разрушението. И в общи... А, и Клинкън на великият държавен секретар, Блинкен, извинете, и разбира се, Мария Габриел. Твоето тесто е, че те си тръгнаха последните двама. Не, те си тръгнаха, но мисълта ми е следната. Аз се чудех за друго. Хайде, Мария Габриел е наблизо, ама Блинкен отдалече идва. Той не можа ли да се информира за това как ще протече заседанието, че му се наложи да идва и да демонстрира влизане и излизане? Лавров. Всички знаеха, че ще отиде и то от няколко дни. Да, иронично беше като въпрос. Просто тази демонстрация. Не, аз ви разбрах. Друго искам да кажа. Рекапитулацията е правя в друга посока. Кои на практика си тръгнаха и кои изобщо не отидоха? И това са тези, които си отиват. Ага. Това имам предвид. Извинете ме, но какво Украйна ще остане? Ми всички вече се опитват да обясняват и да посочват в така наречени Обединен Запад. В Щатите също се надига една такава вълна. Зеленски да седне на масата на преговорите, защото реално погледнато никой вече не може да му помага. Западна Европа, задайте си следния въпрос. Западна Европа, всичко, което имаше в складовете, какво направи? Изпрати го. И за по-малко ден-два всичко, което се получава, руската артилерия, дронове и всякакви други военни техники, за ново време го свеждат до нула. А да сте, да сте чули, че някъде има активирана военна промишленост? Аз не съм. А в България, да, заводите работят, снаряди, боеприпаси и всичко това правят. Обаче, освен тях, трябва да имаш и военна техника. Ние военната техника, защо я дадохме на някъде си? Къде я подарихме, къде тя вече мисля, че отива за скрап и така нататък. Та мисълта ми е кой, какво и как ще дава. Да, да даваш пари на Украйна, да, щатите пак казаха, че 100 милиона ще му дадат. А въпросът в контекста на Украйна и процесите, които вървят там, са свързани с неизгодната за американската военна, бих казала, мисъл и политически действия, както за Европа. Европа си е креатура на Щатите и на Великобритания. Тъжна констатация, но не можем да спорим. Не, то не е... Знаете ли, моята теза и моята мисия, така я виждам, това, което разбирам да го казвам и да го обяснявам, за да може народа да не се страхува. Значи, това, което в момента се случва, е следното. Щатите започнаха авантюрата и принудиха Русия да започне специализираната военна операция. Включиха послушната Европа с идеята те за пореден път Запад да подценява Русия, което не е лошо, защото Русия, България, Източна Европа, това е и православието. Тук вече става въпрос и за бъдещето като идея, като политически инструмент и като начин, по който да запазим съзнанието на нашето население, на българите, на руснаците, на ако искате чехите, словаците. Въпросът е, че те подцениха Русия, което не е лошо, защото в момента това, което наблюдаваме в Европа, това е един засилващ се политически разнобой. В Нидерландия крайно дясната спечели. Тези дни излезе информация, че Словакия затваря границите си с Украйна. Чехия иска не само руския газ да продължи, иска руската стомана. За Унгария мисля, че няма смисъл да коментираме, че тя е в момента най-последователната защитничка на националните си интереси. Словакия справя износа и на оръжие, след като имаше нов президент. Това, благодаря, че допълнихте. Точно така. Но въпросът е, че ако човек или по-точно ако политическия елит на европейските държави иска по някакъв начин да защитава националните интереси, защото в името на тези национални интереси те са избрани, те лека по лека трябва да тръгнат да гледат прагматично на процеса и в общи линии Украйна се превърна в един обект, чрез който всъщност демократическата партия, соросоидната форма на присъствие и управление се опита да разруши и Европа, Украйна като даденост и да постави края на Русия, защото това е война за суровини. Това не е кой какъв и как е, но и втората много сериозна цел е православието, което в общи линии също като идеологически инструмент Запада и по-точно Ватикана по всякакъв начин се опитват да неутрализират, за да могат в един момент преследваната цел, глобална държава, глобална банка,
единици хора във виртуалното пространство, няма история, няма идентичност, няма самочувствие, няма личност. Това е. Но другото, което, тъй като през последните дни непрекъснато се засилва тази негативна тенденция в говоренето, аз съм склонна да припомня нещо, което трябва да изпълни хората не само с оптимизъм, но и с увереност, че от нас зависи, и то е свързано със следното. Прекрасен закон на физиката. Не съм специалист по физика, но си го повтарям непрекъснато. На всяко действие има противодействие, обратна сила със същата сила. Еми, Бога ми, нека да си припомним, че ние сме българи, че няма защо да слушаме и да гледаме неща, които са нелицеприятни. Аз не знам тези хора, когато излизат да говорят, изобщо правят ли си сметка, че това, което говорят, първо ги поставя тях в доста тежка интелектуална безизходица, че всъщност те не са авторитет за позицията, която заемат, напротив, те всъщност се компрометират и че в общи линии българите и всички нормални хора трябва да слушат първо себе си, защото интуицията е много силно нещо. Българите сме народ с особен ген и с история и с възможности, които са несравними с нито една друга нация на света, и да имаме самочувствието и да знаем, че ние сме. Не сме нито хора на Щатите, нито хора на Великобритания, на Запада. Българите сме сами за себе си и ние сме тези, които сме гаранцията за бъдещето на света, не само на България. Не случайно през последната година битката беше срещу две държави, които са гаранция за бъдещето. Едното е срещу Русия, второто е срещу България. Русия по отношение на Украина, България чрез Северна Македония. И продължава и в двете посоки. Продължава, обаче, знаете ли, аз, както казвам, съм умерен оптимист. Истината винаги идва и застава на правилната страна. И затова съм склонна да мисля, че едната и другата държава, един и другия народ имат своето бъдеще, защото ние работим за бъдещето, за българите, а те си работят за руския народ. Доколко и как, те са империя. Но те имат това, което обединява. Това е православието и писмеността. Както един, преди няколко дни слушах един интересен анализатор, Кардамски, той каза много важно нещо, което аз също го знам, но сега би го повторила отново. Най-важното е образованието и културата. Но аз прибавям към тези два компонента за една нация, за един народ и за едно бъдеще, и здравеопазването. Защото в общи линии експериментите, които правят от 2020 година по отношение на света, се доказа, което не е много приятно, но мисля, че и това ще бъде разчупено като модел, че света може много бързо да бъде пратен в социална изолация, да бъде контролиран. Обаче това, ако 20-та година, 21-та се случи, аз не съм сигурна дали сега, днес и сега, в тази коренно променена ситуация, можем да коментираме, че безнаказано корпорациите, англосаксонското задкулисие и всички, които искат разрушаването на света, да повторим идеята на Шваб, това трудно ще се случи. То не се е случвало до сега, так сега ли ще видим и сега ли ще ни докажат, че могат да го направят? Не съм убедена. Много бързо и неусетно, професор Дюгерова, изтичат минутите с вас и нашето предаване върви към своя край, но ми се иска точно това пък да остане също в съзнанието на хората, тъй като онази концепция за аморфната маса, безпол и народност и идентичност... Джендерите в действие. Остава като че ли разбита от алтернативата, която представлява Русия, дори за тези, които не се е харесвали, тя представлява една реална алтернатива. Не, тя е надеждата на хората, че ще имат бъдеще. Защото това, което вие казахте и съм съгласна с вас, тази джендърска философия и тъй като тя е финансово мотивирана с много пари, намира своите сподвижници, да го нарека така, всъщност те действат все още безнаказано, с засилваща се степен на активност, но в общи линии в България ние сме консервативно общество и тези морални ценности, колкото се и да се опитват отвън да ги разбият, те продължават да бъдат силни, неповторими и, как да кажа, обречени да бъдат вечни. Защото историята, българската история е изпълнена именно с героизъм,
с интелектуалност и с познания, които трудно могат да се елиминират, особено когато урат чрез родовата памет. Много ви благодаря. Много ви благодаря, професор Дюнгеро, за този разговор. И аз благодаря. Той слага край на днешното издание на Добро утро, българи, слага край и на разговорите ни през седмицата. Но става изключително ценен и в времето и пространството, като един ориентир за всички, които са ни видяли и са слушали това, което им казахте. Замислям се за европейското състояние и за онзи шок от преди два дни, в който Германия откри, че имала армия, която можела да продължи да се бори само два дни. А Франция по-малко и от ден. Сега, може би са два дни, защото евентуалният враг ще я търси един, около 24 часа, за да я открие. Но нека да преодолеят този свой шок и да си дадат сметка за своята роля, а ние за нашата. Точно. С тази мисъл, може би е редно да сложим край на днешното издание. Уважаеми зрители, от името на целия екип, подготвил предаването, ви желаем да останете с програмата на телевизия Алфа и да осмислите своя ден.